медицинския университет, трябва да оставим институциите, органите, които работят, да си довършат работата и те ще ви кажат най-добре. В сравнение с 2016 година, от 2016 година нямаме одит. Аз мисля, че одитът ни беше достатъчно всеобхватен. Предоставили сме всички материали от одита още тогава на съответните институции. Тук явно става въпрос за нови случаи. Ние, звеното за вътрешен одит на Министерството контролира спазването на изпълнението на препоръките по одитния доклад. Това е направено междувременно. Не сме получавали сигнали. И не мисля, че имаме основания за спиране на акредитацията. Висшето училище е преустановило изнесените обучения, които бяха констатирани като незаконосъобразни. Нямаме основания да предлагаме отнемане на акредитацията. След като се запознаем с конкретните факти от това разследване, тогава ще и коментирам. Рискувам сега да не бъда точен.